Решил, че няма време за губене и не му се отлага. Без нощувки по хотели и уредени туристически маршрути, с жажда за новото и непознатото. Работил временна работа, за да продължи пътуването, често и като доброволец, срещу храна и легло. Китай, Япония, Тайланд и Сингапур са само част от страните, в които е бил 38-годишният Станимир. Най-любимата ми държава в Азия е Тайван. Нали, хората са най-така отворени, дружелюбни, щедри. Също самата държава, природа, всичко. В Тайван има 14 вида аборигенски племена със собствен език и култура. И култура събрана от целия Китай на едно място. И много неща са като в Япония, понеже са били 50 години под японско управление. Пътешественикът разказва, че с течение на времето и всяка следваща държава му ставало все по-лесно да се ориентира и адаптира на новото място. Научил се да не планира, а пребиваването му в Индия разделя живота му на преди и след това. Особено се променил начинът, по който гледа на България. Хората имат много по-сериозни проблеми, отколкото ние имаме. Ние имаме тук всичко природа, храна, климат, сезони. Докосвал се е до различни религии и култури, но самият той вярва в нещо много просто. За мен религията е природата, нали? Нали, законите на природата. Ето, примерно, гълъба, кучето, котката. Те нямат религия, нали? Но те спазват законите на природата. Въпреки че се чувства гражданин на света, Станимир никога не пропуска да се върне в родината си. Сега се отдал на обиколки с красотите на България, а по-нататък би искал да посети Южна Америка и българската база на Южния полюс.